Устройството е велик исторически шанс за всички нас да превърнем този шанс в реални дела. Такава е днес повелята. Нека новата 1988 година да е мирна и щастлива за всички хора по земята. Честита новата 1988 година, другарки и другари, синове и дъщери на нашето скъпо отечество, Народна република България.